Какво става, ютубери? Аз съм Газара. Опа, тук сега един се опитвам да такова. Сега ще му го грифна, но мисля, че да. А не. Ето, той се пише Аудилян. Значи пише кой иска фри да ме брадва, да дойде на Warp Jungle и кара хората да влезнете и тука. И вижте какъв е трапа. Значи оставам координати, ето. Оставам координатите. Хубаво да ги погледнете, да видите кой е копал. И не знам къде ще там мода да я знам. Просто е някакво гадно, защото аз щях да се прецакам, но както виждате. Ауди бе, Елиан. Аз говоря с Ридър, също така и с геймплей, кажете поне здрасти. Добре, окей, посетете му профил, може... Чакай, една секунда. Чак. Моля, нали си игра? Да. Я ме тръпни тук в видеото. То па се извинява. Аз ако пръдна няма да кажа съжалявам. О, мага, тук има бикън, майко. Ето така ми е. Абе, ти ще ми пратиш линк. И аз ще го сложа. Optimus Fight BG, окей. Ма вие ще го видите, тъй че гледате цялото видео. И, значи, това беше от това видео. Довиждане. Ай, кажи чао.